Официално вече сме на живо, момчета. Е, брат, не, ама то се пускат някакви лофове, въртле, някакви глупости направо. Така, сега тук чата ми е пуснат. Готово. Бате, 90% от стрима е екран за зареждане. Краси, ти днеска ще излезеш ли някъде? Майне. Охо, мой си. Не, добре. Е, чакай, чакай, аз се заиграх от този телефон. Опа. Вече един стак кубва. А Павел къде е, бе? На работа ли? Боля, кажа Чакай. към шеф, че ще раздаде. Към, аха, да му пикам на очите, да му се изпикам. Той намери ли нещо? Какво е това? Намери ли някаква работа? Ходи на интервю за нещо. За багерист. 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 Далее. Багер ли, фадрома ли, кран ли, нещо такова. Нещо в това, около тази област. Някакви такива работи, тежко товарни. Не знам кое точно ще ви излъжа. Ай, чакайте, я направете един без мен, момчета. Само тук да мога да си прибера кубовете, защото вече един стак стана и си... Така, за мен са порте. Filter rename properties. Ти ми пущаш пипен на брони, как ти ще делаш? Гармиш, аз състрелил так. Гъбе, мрежи пуще. Не,
Тая мрежа за каква? Тя е useless на физика. Кое? Мрежата е useless на физика. Зависи за коя мрежа говориш. Брат, стрелец има само една мрежа. Има против. Странливата пасека също и мрежа. Мрежа от трън. Това звучи логично. Мрежа от тръни. Ти имаш мрежа от патрони, значи, така ли? Това Теслата не е машинка, трафопост, де фърля тока, но машинка, викаш, не? Трафопост. Сега се харчи от бъдни. Има да я обиш. Да пусне червена. Да сложи и рядка. Опа, селва маспочета. Че е инвентурист. Охо, трапецовиден за кръв ли? Аха. Краси, ти си направи по един сет айтеми, като ти лутваш ли айтемите? Не си направя. Един сет айтеми имам предвид, нали, да крафтиш ония сет. И? Е, направи си един сет и само си го фърли някъде, после да го натърсиш. Опа, 80k год, добре съм бе. Извинявам се. Ще ви правя още два ране, оставям ти да натисна краката. Зала ли ще ходиш? Да. Да беше бъде. Иди, ние по-ще върнем тук някъде аз. Къде се оправиш? Да, аз после не знам дали ще имам време да играя, ама ако влизам да играя, ще се чак. Ако влизаш, добре си дошъл, идваш и продължаваме каквото ще правим. Просто джойвам, какво ви правите. Абе? Не кратко. Ели ще сме на Q1, ели ще сме тука, ели ще сме да правим някаква глупо, ще битим кърда. И за какво правим? Ела от всичкото ще е. Блейдър на линия. Кво? Рок си блейдър на линия. Не е лошо. Батоше аз то... Скапам сет за едните скинове, брат, да го крафтвам с златни кожи. Не бе се сливави, бе, лут. Лут къде? А, с златни... Е, братле, за какво ще ги дадеш? Да, чето, ама... Не можеш да ги ползваш за... за... Имам 10 000 руда... И ще иде подявалите. Колко ще иде подявалите? 5000, брат, ти ги събираш. Ти имаш джефа. Няма какво да те оплаши, краси, ти си максимум. Ти си шибана легенда. Айде, чалови от мене. Айде. Ай, приятна тренировка. Лека. А, няма да е много приятна. Че, болката е време да славата е цял живот. Ти си машина. Много мъдро. Айде. Те е ли го на снимката този, брат, късна помпа? Бате, то си е някаква бабанка. Виде ли го на снимката? Да, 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 батчица си е пича. Гриж се добре за тялото си. Не, името и за туривите.
Не бе, бабанка си е пича, ти отлежда. На фърка някой. Тренера се момче. Ама... Ууу, вика! Елено! Елено, обвързана си! Елено! Мхм. Красия ти снимка на лич. Аз си доведя го, каква снимка. Ето къде покажеш на сестра ти. Ама пича е сгоден вече, обвързан. Късно е. А той е там некъде... А, той е от Велико Търново. Охо. Е, бабанка си е, бе, бе. Е, бах ти големите ръки, човек. Хм, е, скър. Кога му трябваш? Е, се. Всеки ги има. Не, ма това е много яко да ходиш да тренираш, брат, като се замислиш. Да, като ако имаш време. Ако имаш време, ама, представи си колко е жалко, замисли за колко малко време си на този свят, братле, и да не видиш потенциала на тялото ти, докъде може да стигнеш. Това е малко целка. Примерно, ти може ли си представиш да стичаш 10 км? Да. Братле, имам приятел, в който мисъл става нещо и сутринта рано ми пише, ей, на къде си, какво правиш? Аз съм някакво, брат, тъмън си пия кафето, той. Аре да излизаме, че аз тичах и се чуда какво правя. Викам, докъде си тичал? Пича от центъра на града, е отишъл горе до върха на Балкана, брат, в 4 часа сутринта и се е върнал, в смисъл, изтичал е 20 кустур километра. Да. Брат, ти кача някакво стори горе от върха на Балкана. А говорим навънка, стед, снег, студ, бате не го бърка, той се увива, човек и почва излит. Мисля, това е много яко. Само да имам такой, съм готов. Само да имам малко повече желание, че това желанието прави всичко. Желанието и навик, ама то ти като, да кажем, ако тръгнеш месец и половина на зала, то вече ще ти стане като част от ежедневието. И не го усещаш. Да, но няма да имаш дъсало в ежедневието. Не бе, ще имаш бе. Пича, пича, как си е направил графика, виж сега и дъсало и керомо, керомо много силен между другото. Писал, прави си много хубав демидж. Нещо и на зала ходи, и жена си гледа, и на работа ходи. Даде ми нещо. Амулет, йо. Аха, не мога мръдна.
Що б'є насіння, а лут, вот так. Между другото вече имам по 25 шлифовки. Кое е това животно? Чеченеца! Дръгто, ако намера амулет да е лях на 3 платинки, може и да го ползвам. И какво ще стане? Аха, близа ми той го гледам как припад. Стреля ми се чу, що он прави ден, че той е телегнал. Ти колко портфа имаш тебе? We'll be right back.
Защото после като се свършите портовете, имам две кобички, ще ме заведете ли няколко пъти на БР? Добре. Порт или? Но такова, кажи го. Имам две кобички. Да, да ми отида Дзиан. Какво да направим са? Минута е тече целия. Аз викам, чакай сега с краси, тук бях влезнал, викам по път на евентуално нещо, ако падне. Викам краси е лапал бързичко, да не се е мъртъмно. Влизаме тото и аз, докато си отворя инвентара, да си, да си нагласа и докато цъкне и то няма живот. Краси е силен белот. Браво, обава пътека. Поне се опитвам. Избе паят. Поне се опитвам. Не съм useless, поне. Да. Верно, не правя нещо, аз мога и да го атакувам, ама... Сабирай. Е, 4 лайка вече на стрима. Живи да сте. А, дали днес ще може да бъде да си дигна още 10 камъка? Още 9 камъка. Я чакай, почваме да смятам. Нема шанс. Половината мога да събера, но всичките не. Две стъка прах ми трябва. Отвориш кубовете. Не ме карай, човек. Моля те, не ме принуждавай. Не ми пускай такива мисли в главата. Не искам. Аз ще го направя. Моля те, не ми го причинявай. Ама като замислиш, ако отворя кубовете, ще трябва да фармя още почеки от двата. Което означава още камъни. Край си искаш да правя анбоксинг на 600 куба. Искаш да правя анбоксинг на 1700 куба. Брат, това са... Аре ги отворим и ще ги направим пак, бе. Нямам вече да го утре други ден също. Брат, имаш повече от достатъчно време. Колко портфа имаш? Брат, достатъчно време, ама... Да кажем, днеска ако не излизаш, ще станеш и ядеш за половин час, братле. Не да секан. То си има трони, който ще бъдем. Аде? Правим ли ко? 1200 куба анбоксинг. Дай ми тако да. Извинявай. Нещо оправя. Извинявай, фак, не. Викаш дай ми тако и аз тъмън цъках на влизане. Фак, извинявай. Извинявай, верно, да беше нарочно. Кого ти се извинявам, я имаш отвън ти, ей мърло. Нещо оправя, тебе. Не, верно, ще гледаш ли ки анбоксинг на 1500 куба, пример. Чакай, чакам те. Грехор. Ето спрех и размразива се ме. Сега толкова спорта, а? Как стига, бе? Ой, спеш, бе, цял ден порта, да ти па. Ние тъмън се разиграхме, аре, близи, бе. Ели ще гледаш анбоксинг на кубове?
Ще гледаш? Аре, правим анбоксинг на кубове, че. Да видим колко ще изкарам. От 1000 и кусур куба. Тъмън ще видим дали верно от въдниците ще стигнат за евента. Върпа по сума. Ама поради мето. Краси, гледаш ли? Гледай сега как му остай да чакам на син му остай. Да гледам като... Починах 200. Добре, чакай, стой. За 200 изкарах 2K от въдника. Гледаш ли? Айде. От 27 по 20 шлифовки задих. Тия са от новите, от тука съм взел. О, още болници. Не беше толкова зле, бе. Ма от въдниците са малко, между другото. Ти е бал и верата. Това си ходим ли да правим наличите тия тая работи? Опит само да. Една секундичка, още мъничко ми остане да си изчиста картичката. Няма краси, нищо не дава. Нито оръжие, нито касчица. Така си, чакай се. Аз друго се сетих за това къде говорихме. Аз съм със самолетчето на на този евент, където с щетите и критичната. Не може ли там да ги смена? И да не пипам другите. Ого. Аз играя с не амулета, а с патрончето, откъдето сега от този евент, където мина. И то сега ми е накрит. Не мога ли него да смена с каската? Не е зако. Как така да го смениш с каската? И камъните... What? Значи... Каската ще е на крафта на... А, не може. Каската на демидж на равен крафт. Да, то там са крит, да. Не става.
Те са два еднакви са. И в двата и тема има крит. Тъща, както ти го казвам. Шестотинатки, чакаме това да кажеш. Ко? Няма ли да и направим тия работи? Кое? Колбичките краси. Да. Айви, fuck you. Nah, still don't have an answer. Like, I need to max out my gems. Before I'm... I would do that. Never. Like when I can make a renset. Yeah, but half of the dust will go in the renset, other half will go in the farm set. Crash на колко съм? 6. I'm 20 years old. Like after 6 days I will be 21. Time to suicide. Нали? Само е това мини да го отрепаме тук. Ivy, you're from Gut, right? Isn't you? Като са с грудни стата и за фарми. You're from Kills. Somehow. Are you? Аре, влизайте на бера. Чакай, Краси, моля те, тук имам още 2-3 миница да ги убия. Чакай си купа порта, ме. Между другото, толкова кубове и на мен ми не даде тъпото нещо. And, it's easy to craft iron set, but my stones are not maxed yet. Like, I'm sad about that. Колко портчета да взема? Ex-officer, не знам, 200. Why ex-officer? What happened? Аха! Crazy MF. Чакай да подреда и пълженките да не ги роби песни. What is wrong with you? Oh shit, that's troll. I like it. I like you, good G. Vedne, what's up, man? How are you doing? Бате, ти от гилдията са се кръстили Big Bad Punisher и са писали в чатовете някой да ги буста. Са се прекръстили. Бате и той за това. Аз съм готова, казвайте кога да влизам. Влизай, тебе чакаме. Дай са. Краси Бятбърн. Хенгаут. Е, пробабли. Оу, шит. Чакай. Готова ли си да пуснеш пошенката? Да. Давай. Убихме го. Убихме го преди пошенката. Ти пусна ли я поне? Не. Пусната ли? Не. Добре, дайте пак. Влизаме на 3. Бъдете готови, се телепортират. 1, 2, 3, давай. There's nothing wrong. With call your mommy.
You can be his daddy. Come on. Beta. Guys, we are all stigmas here. Alpha Sigma. Don't do that. It's not. Ah, like, and you're laughing. You motherfucker. Aha, I'm dead. Как это красиво, дай. Пак да я пострадали. Много бързо убият. Ами аз освен като влезна и направо да я пускам. Да, готова ли си? 3, 2, 1, давай. Влизай. Okay. Play for a bit. Yeah, there's like shits, bugs, and slow loading the maps. That's the new thing. Everyone expected. They have for the main server, they have like two potatoes with one cable. Yeah. New bugs, new slow. See the map how. Обикаме. Чакай, стой да ти кабак и да право пускай пошката. Пуснала съм. Добре, краш дак. Аха, той откачи. GG. Абе, той полуде и пуснала сега, ще пусни и ще ти... Старвеш ли един път? 20 минути няма обилен. Капа на тази мечка. Да пак влизаме ли? Давай. След тази трябва да запорта, аз. Не, дейте повече. Защото ние ги спъбихме би да спуснеш това. Няма смисъл тъй. Нищо, не дейте. Няма проблем. Yeah, no, it's just so slow right now. Like, I have the beast computer and it's still slow loading. I'm playing with NASA internet and it's shit, like 3 working days so loading on the Q5. It's not cool. Like, see, shit. Брат, аз убирам от небесни сили, бе, човек. Това ли беше? Да. Нещо даде? Не. Не има май даде. Ще не има. Виж, поне трябва да е хубаво, що ме дропа от боса. Да, добър е. 80, 87, 88. Добре. Кое е това? I'm using the... Да, е това оръжието? Не, каската. Не оръжието, каската. I'm using the new ring, like 5% damage, like watch my damage. It's popping out like 630 when I'm down the ring, 560. Like, new ring is the beast. 5% damage is a lot, believe me. And 5% crit, watch my crit. Like, upping 16k. 14k? So, that crashed. If you can have two of that, it's broken. Like, it's... watch the... Like, it's... this one is shit. This one is real G. And it's giving a lot of shit. I need to keep this one. Blazing Inferno. There are the new maps that have bosses inside that are hard as fuck and you cannot break the armor and it's shit. Yeah. Inside. Oh. Може сега бичим. А, не, ти отиде да си минеш квеста. YouTube сега отиде. If I can take the set, that's the most broken set. Every time I use the... let's say it, this shit. The way I have zero cooldown and zero concentration for the explosive arrow for
3 seconds, that's old Q7 set. Q7. It's broken, shit, I really need to take that. Да, аз казвам двойника поне направих. You didn't have a count right now or what? Like Starix, what's up man? I'm from Bulgaria. Vedne, what's up? You don't have a count or what? Minus, no, we are Bulgarian here. Oh. What is that emote? Face purple crying. I'm loving it out, like everything's cool. Не направиш повече портове, така ли краси? Can I join you? Don't kill 3. Don't kill 2. Yeah, probably. Yeah, what's your IGN? На метката казахме скорост, нали, Краси? Да. Да. Почваш да крафтиш опалите. Да, но и да стоиш там. Пак и от опалите ще дигне крит. Bro, it's on the screen, but Grimak, we are on Grimak. Слушай, кой си аднал? Някакъв пич от... Да, я, я. For that I put it down. What's your character or what? Веднет от стрима. Ма той е отнат. Колкото помна. Поне да не съм сам на портрет. What is this emote? What is this? Ама аз ще правя бая портове, човек, че трябва да хем да си наваксам кубовете и хем да така. The fuck? Where you take that? Oh, I find it. Ти имам да се окъпа. Добре. I didn't get it, what you're on the this server. You're on Herdor. But it's okay. I'm waiting here. Or it's the loading so slow. Something happened.
Ай, моите коря, тия. Strix, Ario on Herador. If you're here, you're welcome to join. Aha, I missed my shit. Oh, I like it's cool. Like when you see it, oof, good old times, 2012, yeah, goodest times in the game, no crashes, no bugs, no shit, like 40 level, one map, 3 hours, oh yeah, 2012, this was insane, insanely good, but now they, my opinion, they make shit for the money and just make it bad because they watching how to take money from you, not how to make game better. Like it's good old times, but a little bit more farming and grinding and everything. Like it's still cool. You can still farm a lot of hours and did not fail it at all. Yeah. Like we fight people fighting boss bro for like 12 minutes to not take the fragment, because how I remember there were fragments to take to complete the queue. Oh, what a loop. Never mind. I got some. Don't worry. Yeah. 2012 was so fun. I remember 2014 when. Dark Orbit isn't Dark Orbit dead? Like a kid, but isn't that game dead already? Did someone play it? Because I heard they will close servers of it. Something like that. Music is not too loud. Like it's not the like the. Oh, 40 level, bruh. Nostalgia hits harder than my dad leather cloth. Like it was so cool. You have like 900 damage and you're the boss. Now I have 500k. Like there's people like mages are with billion damage and bosses have billion health. And it wasn't that easy. Because anywhere I can go and kill every boss and everything. I messed up something.
Hold up, I turn off my chat for a second. Let me make it up. Where it is? Yeah, right here. I turn off my chat for a second. You motherfucker, try me. Try me. I don't need it. I don't need it. Anniversary weapon is for noobs. Who need it? Who need it? For what? For what? I have enough stat to do everything that I want in the game. Expect Mortis blood. But who is playing Mortis blood? For what? Like bones. I need bones. Who need bones? Who farm Mortis for bones? It's probably because of my stones. Because they are it's far away from max. But still I have a lot of work to do on the character. Cool, do it, but do it with middleman, always middleman. No one sees nothing in this chat. We are open-minded. Just take the drop. Don't watch the chat. Yeah. Yeah, if he got money, it's not problem to open it. Yeah, like 1 second. They interrupt me for a second, but my Discord? Why you need my Discord? Let me find it. Mm-hmm. Like it's something like that. Traitor. You're a traitor! Oh, did I leave you on the map? Fuck, sorry. Fuck, sorry. I didn't see it. About what? Sorry, I didn't see it, so I was watching chat on my second monitor. Strix, you need advice about what? About the quest, or like every quest is good if you have enough items and stones, but till you farm it, it's a little bit grindy. Game is cool. You can put a lot of time in it and feel good, and like waste time with your friends or something. If you don't have friends, you can waste it without them. Game is cool. Like you will need to, if you're gonna buy account, that's normal. I will not say anything. You will have some base to work on. I put my Discord in chat, by the way. Oh, you sent me
Invite, probably. Yeah. Venna, do you have Discord? Just three of us to join Discord. Which is like a, if you know, you know. What is the char? Let me see. Oh, you didn't see it. Send me screenshot or what? Try it and send me disc. Like, dwarfs are broken and go to play. Like, no, it's not only about the dwarfs, it's like every quest. That's... But Кости с кого се бориш? Попреш да се самоубия, ама да. А, не го прави, братле. Stay hiking. Чак, че тук говоря с трима и направо ми... Не знам какво се случва. Трябва... Мозъка ми работи много странно, защото трябва в момент да превъртам езиците. Няма проблем. He has a dwarf. Did he? Yeah, yeah, dwarf. Dwarf is the... cool class. Like, you have a lot of damage, you don't need so much things to make everything by yourself. Like, you need 200k. And you can farm everything that you want. See this card? I'm seeing this. Oh, this is... You will buy this one? Is it cheap? If it's cheap, that's good. Good tank. What the English teach? Huh? Тото да English teacher. Да, да. Та не е едно чето, бе, мая. Брат, само ти кажа, че в 7-ми клас имах 7 двойки по английски. Само това ще ти кажа. Брат, заклеям се, за 5 часа имах 5 двойки. Една след друг. Защото даскалката ти беше гадна, че знам повече от нея. Единствения път, който съм имал по-ниска оценка от часа по английски, беше, бях се напил на свиня и имах тесотината в даскал. Брат, тя бе мрази се, чибаната терористка. В крайна сметка не се бам даскалката ми по-английски. Са побърка. Вярва, че е в харам. Yeah, let me... For one second, I will be talking with my friend. Like, побърка се, брат, и в тефтера и беше написала и какво и пише в тефтера. Аллах е велик, някакви такива работи човек и трябваше да изгонят от даскал, що да иде директорката. Че тя си мисли, че една съученичка, която е така по-цвита, нали? Че е терористка, братле, и че е дошла и е пратена да я наблюдава, братле, и накара директорката си махне обувките преди обе нещата и я изгониха. Брата Бо беше... А те знаеш аз как бях 10 IQ в даскал, понеже в 8 клас или 9, тая по-английски, нея част беше ебал майката и... Беше забранила всеки си използва телефон да са на бюрото и бяха всичките телефони на класа. Обаче аз 200 IQ, понеже съм добър по-английски, за премена телефона беше ми дала една книга да я превеждам, а я напревежда книга, за да може да слуша музика и да се обича в Инстаграм по цял час. Да бе, и като цяло се наложи да превеждам книгата. Преведох я да. Тръста страница майна ги написах на български, едва са майка. Да, ама след това си бичил. Да. Worthy, чиста дълка. Yeah, yeah. Без лайки на човека. Един приятел и той мъчеше да направя също като мене. Но се седяхме един друг, обаче той се отказа. Много му дойде. Стари английски. Секунда. What is attention? What's good about? Like it's good. It's have the base two hand weapon crystal boots are good. Amulet is good. Like the left side is perfect plus weapon. You need just to dragon is coming after like 1 month or less. You need to farm like 6k infernal passage to take dragon road game. Like tank without dragon set it's shit. So if you has dragon set on tank, it's broken. It's all about the crafting right now. Like you will craft, it's crafted. How I see like about the stat.
Yeah, you can take it. Like you, there's enchantments on the items, and just need to craft them on the working bench. Like you replace them with another one, and you make like full item with 4 lines of damage, and you put it in your item with glyphs of power. А съсаменото връхче къде? А съсаменото връхче каза, че стана съм къп. Мамка му няма ще правя това. Аре, чешите са бе, вие добавили сте. Кво било? Чешите са. Къпи за този ред го бързи да се чеша, бе, като бързи бързи да се чеша, да съм купал 2 сервици. Е, ба си яко. Моят якото, брат. Вече имам чернилка между пръстите на краката. Е, ба, това ми беше любимото майна. Фак. Не бе, най-ми беше гана е така от чрап или от квото ден, но са бомби са примерно, забрал съм се с къпа или не съм имал време и на другия ден само са бомби на чрап, тъй като нямам черния от към мен. Ааа, фак. Да знаеш и как го чистих това, в смисъл, за да съм по-хигиеничен. Една кличка за уши са спирт и чиста майн. Майн. По-хигиеничен. Да. Като се сета за хигиена, направо се усещам за Лилито. Майко, да усетиш хигиената. Ама Лилито Петрова, нали? Кво? Коя Лили Петрова? Да, също. Госпожа Непо. Студено ми. Аха, майко. Ревай ми. Stop being a noob. Isn't that hard? Go take the symptoms. Go. Chess right now. Your prank chess? Ah, that's cool. Are you winning some? Искам да дойде момента, в който банката да каже шимнах Лилито майна. Ще му се накиви. Аз доколкото знам, той е по-чуден път. По несигурна информация, нали има? Кво било? Чия ще бъл? Брат, да я зиба по дощите и тя да му да го вика да ходят на куклен, братле, да търсят зайци. И според мен това е доста добър знак. Ме тя ви кара да излезем. Братле, той има цяло такова, то това е велико. Цяла разговор има как тя му ви кара да излезем, айди какво си е, що той е, какво ще прави? Тя ще идем на куклен, нали, ще се разкараме. Той, какво ще прави на куклен, братле, тя ще търсим зайци. Брат, няма как. Според мен вече всичко е откинало жабето. Е, това, според мен това, да той сме зайци, това си е прети мъж, е така за ташака обаче. Е, да. Брат, прети мъж за ташака и после има ташака. Какво? Ти ще закараш някой горе в планината, братле, да сте двамата такова и какво ще прати, ще изпотите прозорците. Ванката има много хубави истории в куклен майн. С красото, брат. Как не заеба, отидохме в циганската махла в куклен майн. 2 часа на студа с по едно горнище, ноември месец минус 5 градуса. И аз само по едно горнище такова, айде да сте със горнишка такова, майна. И се обикаляме 2 часа циганската махала, майна, ще очакваме ванката да се наебе. Ау. Да се наебе Сибел. Не знам дали я знаеш. Знам е. А, така. Печени заеба, там с компанията на Сибел, майна, някаква беседка. И някакви такива глупости, брат. И ние след с краса с поглеждането чуем какво правим към нам тия пичове към чао от нас. Джатоки. Винаги съм се чудил, братле. Как мога така навънка по някакви беседки, брат? В смисъл много искам да го направя, брат, никой няма ми се вържа на къл. Не, тук на Фарковски за беседки е преди нормал. Особено беседките, ако са на нашата година, примерно. Или ще ставам да играеш комар. Било тройка или каквото и да, или ще си пиян със вратасата на беседката, мен. Но сега от красата има точно една беседка, сега буквално излезеш от красата, завиваш надясно едно магазинче и до магазинчето беседка. Там се събрат да играят било от майна по 25 часа. Брат, аз бих играл било 25 часа с биричка. Ти отлиш. Ей, аз. Е, не, смисъл, то всички знаят как се играе, бе. От първите 3 въртки са нормални и след това някой се ядоса, че нещо не му е влезнало и почне да вика всичко клас. Не, или всичко се върви, нали? Докато всичките не се напият и тогава ще се побият. Ааа, то това е хубаво, това не е хубаво. Mm-hmm. Thank you, brother. И всеки да се налива, да се на... да псува всеки, нали, да се кара да се бият. Но... Ето, това ми е най-забавно кристане. Това е мъжки разговор, братле, да се изкърваме. Да, аз като цяло не играя, брат, няма така. Ей, много хубаво. Не е смисъл, не е смисъл, умея как се играе, обаче
на шампион с нашата компания, защото те са с четвърма, където са много добри на бодка цяло. И те са като между Симсон, някак ме аз или Крас да седнем и да играем с тях бил. Да, или няма пич, де от тия четвърмата добрите, беше по-слаб от мен на бодка, обаче аз като бях на бачка, не те постоянно издърха са бърха. Чакай, машинка ли чувам? Машинка ли? Трън, трън, трън. Не. Аз нищо не чух. Седе се едно някой цека казино. Чувам само трън, трън, трън. Не, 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 аз го отказах. Къде вика, откакто извади уния едно и пет, добре ти е. Да. Кашто ли ти каза? Да, бе, цветични се отваря, няма как. Вика, брат, то ги направи. Вика, 600. Аз тогава казах, братле, няма шанс, Пинсо ще изгуби всичко. Ще тръгна са аучи и той вика, а, той вече против снимка едно и пет, тръгва си, няма проблем. Ебе, със тоти, знаеш каква беше цялата история? Аз бях на шумоспел, кой месец беше, октомври или ноември месец. Взех заплата майна и за две седмици начих 1.8. Майка. И цялата 2021, момента в който ми даваше беше януари, февруари месец, някаква тогава скъх на по 20 стинки, 50, някаква и такова. Бях избавал общо към 4 дни. От февруари месец до декември не беше ми дала един път. Нито на казано на живо, нито виртуално такова. И си казах, нали, към сега, нова година, нов късмет, не бях цикъл месец. И 2-3 януар, викам, вкарвам 150. Всичко на 5 лена дазен. Абсолютно май. Всичко. Тя 150 лена. Почна се врата с врата и ме държа, нали, стабилно. 150-200, бутаме на 100, качваме на 150, качваме на 200. Така я викам, бал само майкът, няма да я махам. All in. И цикам, цикам, прави екран, протокали без 4 протокала. Чувства ли? Майка. И викам, не, да снимам, викам, я бах майката. Да първ път да веда толкова пър. И продължавам си върта, майна и ме нарежда 4 съдмак. И петия го гледам как е, в смисъл, то ме го нарежда на първа. И гледам петия съдмак как е на втора майна. На последен.